Днешното предаване ще бъде един вид продължение на предишното, в което говорихме за необявената война на Руската империя срещу България. То получи необикновен интерес и силен обществен резонанс. Но днес специално ще говорим за премълчаната история на натрапения руски светец. Този светец се казва княз Невски Александър, чието име стои връз най-голямата черква у нас. Защо този чуж на българите братушка е патрон на нашия храм? Кой е всъщност неизвестният ни руски княз? Какви са неговите заслуги за родината ни? Защо най-импозантният молитвен дом в България не е кръстен на пример на свети Иван Рилски, на свети княз Борис I Михаил, или както известно време е носил патрона на свети равноапостолите Кирил и Методий, или да речем на свети патриарх Евтимий. Каква е премълчаната история на този православен херой, чието име носи и централния площад на българската столица? Този човек в различни етапи от живота си, се оказва, едновременно е бил православен, католик и мюсюлманин. За него Солженицин споделя, че той обрекал Русия на многовековно робство, а Карл Маркс, когото по-рядко цитираме напоследък, го определя като смес от татарски майстор-палач, подмазвач и върховен роб. Така, пуснах част от неговите определения, но тази полемика и други въпроси се водят в социалната мрежа, където вече има фейсбук група, озаглавена не на Александър Невски, да на свети Кирил и Методий. Ще успеят ли родолюбците, които искат тази черква да носи името на български светец, или ще продължаваме да тачим чужденеца? Но преди да се хвърлим в обятията на истинския разговор, нека чуем част от едно мое интервю за предаването "Саботаж" с президента Петър Стоянов. И ще продължим напреш. А тази работа с паметниците, вие въртите случаите, пак ме връщате към опозицията, русофилия, русофобия. Ние даже не можем да си представим в каква висока степен, и затова ние не сме били никога и не сме истински русофоби, искам това да е съвсем ясно, в каква висока степен ние живеем в руска среда все още. Паметника Александър Невски. Ако вие сте български президент, станете един ден, там ще приемете чуждестранни там ще приемете, не е чак толкова тежко ареста, но там ще приемете парада, когато ви дойде чуж държавен глава. Да. Най-напред той ще ви попита каква е тая великолепна храмова постройка срещу вас. Вие казвате, това е свети Александър Невски. Той казва, вероятно, български светец. Не казвате вие, това е руски пълководец, който е сразил Тевтонския орден. О, добре, казва той. И затова става светец. Качвате се в колата, за да отидете на Дондуков 2. По пътя си той вижда друг един прекрасен паметник, конник, възседнал кон, Фурбан Арнолд от София. О, казва, вероятно, ваш прославен български генерал. Не казвате вие, това е руски император Александър II. А така ли, казва госта? Тръгвате по булевард Руски, вдясно се вижда кокетна, красива църквичка. Пита ви, тази църква вероятно е плод на вашия български гений. Тук вие дори да замълчите, преводачката избързва. Не, това е руската църква. А така ли, пита той? А булеварда, по който се движим, се казва булевард Руски. За да стигнем до седалището на българския държавен глава. Срещу него пък е седалището на българския министър-председател. Те се намират на улица Дондуков 1 и Дондуков 2.